Два случая на опит за контрабанда на цигари с български акцизен бандерол установиха митническите служители на граничния контролно-пропускателен пункт Видин при Дунав мост 2. При проверките са открити близо 70 000 къса цигари в хладилен камион с вафли и 5400 къса цигари отлети в бетонна плоча, съобщават от прес-центъра на агенция Митници. На 23 август в района граничния пункт митническите служители спират за проверка хладилен камион с българска регистрация, превозващ сладкарски изделия за Великобритания. Въз основа на метода анализ на риска, митническите служители отклоняват товарното превозно средство за щателна митническа проверка. При осъществения контрол са открити близо 3500 кутии цигари с български акцизен бандерол. Стековете с цигари са били обвити с алуминиево фолио, за да екранират при сканиране с рентген и да възпрепятстват откриването им. Още един необичайен опит за превоз на цигари с български акцизен бандерол е установен от митническите служители в същия ден. При проверка на автовоз, пътуващ за Германия, митническите инспектори проверяват непридружена пратка – бетонна плоча, за която водачът български гражданин твърди, че е търговска мостра. Оказва се, че в бетона са отлети 270 кутии цигари с български акцизен бандерол. Акцизните стоки са задържани, като за случаите са съставени актове за установяване на административно нарушение.